С удоволствие предоставям думата за приветствие на кмета на град Варна, господин Кирил Иванов. Уважаеми господин президент на Република България, уважаеми господин ректор, уважаемо академично ръководство, уважаеми преподаватели, студенти, уважаеми официални гости, ректори, ваши превъзходителства, благодаря ви за поканата да бъда сред вас, да присъствам на отбелязването на вашия достойен юбилей, да се преживее тази убеден паметна за всички нас церемония. Присъствието на президента на Република България от така много гости от страната недвусмислено сочи на националното значение на първото българско висше училище за висше стопанско образование. А разнообразието на гостите от нашия град показва, че с вас днес празнува цялата академична общност на града, празнува с вас цялата варненска общественост. В видове като този оживява миналото, безспорно на фона на изящната архитектура на вашата сграда, дела на българските архитекти Лазаров и Давко Давков, на фасадата на която така прожарливо са изобразена лодката с гребците, Атила и Хермес, кулата фар, оживява галерия от бележити, заслужени преподаватели, поредица от поколения икономисти със свой личен принос в изграждането на народното стопанство. В такива видове особено релефно се вижда и настоящето и бъдещето на университета, естествено в духа на вашия девиз с академични традиции в бъдещето. Независимо от трудните мигове, които преживяваме и в бъдеще икономиката, ще го бъдем, ще го има. Създаден е от най-трудните години в българската история, непосредствено след подписването на Брестския договор. Той е наживял световната икономическа криза в 20-те години и началото на 30-те, всъщност във вашите среди се спори кога завършва тази криза и дали това не е с началото на Втората световна война. Наживява самата Втора световна война, преживява драматични обществено-политически промени от планова икономика към пазарно ориентирано стопанство. Кризи е имало и ще има. По-важното е сред нас да няма автори на тези кризи, това в рамките на шегата, но сега сериозно, убеден съм, има и ще има хора, които знаят, ще знаят добри, ефективни концепти за борба с тези кризи. Учете се и работете здраве, празнувайте весели, реализирайте мечти и възможности. На много лет! От името на институцията, с която икономически университет е свързан от много десетилетия, Варненската търговско-индустриална камера, приветствие ще поднесе председателят на камерата, господин Иван Табаков. Уважаеми господин президент на Република България, уважаеми господин кмет, уважаеми господин ректор, членове на академичното ръководство, скъпи преподаватели, настоящи и в минало време студенти и докторанти на Икономическия университет. Варненската търговско-индустриална камара е създадена през 1895 година.
и не са навършени 10 години от създаването й, тя създава Варненската търговска гимназия. През 1912 година четем в решенията на управителния съвет на Варненската търговско-индустриална камара едно от тези решения да се създаде висше търговско училище. Но разбира се, живота е такъв, тогава е време на войни и нашите предшественици от Варненската търговско-индустриална камара успяват да реализират тази идея през 1920 година. Още от момента, когато през 1991 година ние възстановихме дейността на Варненската търговско-индустриална камара, ние установихме тесни контакти с ръководството, с преподавателите на Икономическия университет, така както ни завещаваха нашите предшественици. Разбира се, ние сме далеч от това, което господин президентът каза, да се превърне в един интеграционен център между наука, образование и предприемачество, но именно това е едно взаимно предизвикателство, както към вас, представителите на образованието, на науката, така и към нас, всъщност представителите на варненския бизнес. През годините ние участваме в формирането на нашите специалности, в акредитационните комисии, опитваме се, колкото и да е трудно, да намираме места за практика на студентите и всъщност до някъде успяваме, но както ви казах, имаме още много всъщност в съвместната ни дейност да вършим, за да можем наистина с нашата дейност, с нашата съвместна дейност да помогнем България по-леко да изживява такива сътресения, каквато е настоящата икономическа криза. От името на Варненската търговско-индустриална камара аз искам да ви пожелая преди всичко здраве, оптимизъм, защото все пак ние сме представители на един народ, който е успявал най-различни и положителни и отрицателни влияния. И аз вярвам, че в края на краищата ние ще успеем да постигнем едни добри резултати. Честит юбилей! Още веднъж желая здраве на вас, на преподавателите, на академичното ръководство, на студенти, докторанти, за да можем да реализираме тези наши идеи. Също бих искал от името на камерата да поднеса на ректора на университета една книга, която ние дадохме в чест на 110 годишната на нашата камера. Същото ще поверя и на господин президента, понеже той е историк и в нея се разследява историята на Варненската търговско-индустриална камера. Надявам се, че ще бъде интересно. Да благодаря на единствената дама, представител на академичната